Това е синьо тикирано таби, котараче. Ще бъде с зелени очи. Такива не са ни се раждали от години. Майка моя е златна чинчила. А баща му е син котарак. От майка си е наследил зелените очи. И гена определител за шарката. От баща си е наследил гена за разреждане, който явно и майката го носи в рецесивна форма.